Тук надолу леко, че дървото. Дървото пази, че Марио има много го. Дай викам леко назад. У дървото си. Що стигна до тук според тебе? Пускай я! Аре, клип снима ли некой, бе? Аз? Там ходи и снима. Какво не мога го качи? Ела го качи, търти. Дойде ли да го качи? Айде, ела го качи. Шишето разсърки съм го приготвил. Не върти блокажа! Блокажа включил ли си? Не. Що? Пази дървото, че са си у него. Абе, ти що си качи? Цъкне аребето. Ще удариш дървото. Изкарай го поне на там, на десто върти. Леко. Дай напред са. Насам. Стига! Адаш! Тегли ме нагоре! Една се опре. Ще прекараме някой да те дръпне, защото